Добър вечер, уважаеми зрители. Започва Имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Казвам добър вечер и на моя гост, икономистът Никола Филипов. Здравейте, добре дошъл. Здравейте. Направо по темата, уважаеми зрители, защото последните, особено у нас, два месеца, но в Европа, да кажем, от началото на годината си говорим всички за коронавирус. За това как се справяме с него и какво правят отделните държави, какво се случва по света, как върви епидемията. Твърде вероятно обаче след още известно време, все по-малко, надявам се, да спрем да си говорим за коронавируса, само че в момента, в който спрем да си говорим за коронавируса и как се справяме с него, ще започне един много по-тежък разговор, най-вероятно. Разговорът за това какво правим след коронавируса, когато огромна част от хората са останали без работа. Последния месец, не, за първото три месечие на тази година в Европа, в страните от еврозоната, безработицата е нараснала с 45%. Почти с една втора. В сравнение с миналата година. Много хора предстои най-вероятно да останат без работа. Много хора предстои да бъдат с съкратени, намалени доходи. Жестоко. Много фалити най-вероятно. Много затворени предприятия, много затворени фирми. Намаляване на доходите от страна на огромно количество хора в рамките на Европа. То, разбира се, се отрази на целия свят, но се съсредоточим в Европа най-вече. Доста по-тежък, може би, ще бъде разговора, когато спрем да си говорим за коронавирус. Със сигурност ще бъде доста по-тежък. Това, което го виждам като глобален проблем е, че политиците, за съжаление, все още не разбират какво ще последва. Вчера излезнаха данните за еврозоната и за Европейския съюз като цяло, чисто икономическите, и доста голям спад, до 4%. Какво да ви кажа? Спад или намаляване на ръста? Между, защото много, някои икономисти започнаха да спорят без да четат внимателно цифрите. Спад на ръста с 4% или икономиката спада с 4%? Икономиката спада. Ръста беше, да кажем, 3-3-3. Не намаляме темпото, с което растем. Обратното, започваме да се свиваме. Икономиката се свива, нормално. С 4%. Когато, абсолютно. Когато цяла Европа е в блокаж, когато две от най-големите икономики в Европа близо месец и половина вече не работят, каквито са испанската и италианската, няма какво друго да очакваме. Икономически спад, ръст на безработицата и срив тотален в потреблението. Тази криза е много, много интересна, защото тя е продиктувана от много рязък и бърз спад в потреблението, който спад е директно наложен от страна на държавата. Това е много финна и така деликатен момент в цялата тази ситуация. Това трябва да го знаем. И с приказките, които се говорят последния месец из цяла Европа, за колко опасен е вируса и как буквално ще умрат милиони хора, хората се наплашиха. Когато един човек е наплашен, той не потребява. Това естествено води до сриване на потреблението, което вече инициира изцяло други процеси. Компаниите, които разчитат на потребление, затварят врати и оттам се генерира и безработицата. И т.е. влизаме в един много такъв, в много тежка спирала, която на този етап не мисля, че някой знае как ще се разгърне. На практика в икономика всичко зависи от потреблението, ако не се лъжи. Има ли потребление, останалите участници, обекти там и субекти в процесите се нагаждат на пазара, но няма ли потребление, всички по веригата стават излишни. Говорите за потреблението, но ми прави впечатление, че пък откакто е започнала кризата, потреблението в цялост може би, но специално на хранителни стоки и такива най-нужни неща, хората непрекъснато се редят по опашки, количките непрекъснато са пълни. То стана част от народопсихологията и от шегите, нали, между хората, че вече един месец всеки ден пазаруват за 20 дни напред. Има ли цифри някакви, които да показват реално намаление на потреблението на хранителни стоки и откъде можем да разберем дали хората в момента потребяват повече за храна и такива неща от първа необходимост или намалява потреблението? Вижте, през ДДС или? ДДС най-ясно показва как се движи потреблението на държава. Но тук не си трябва да направи изцяло нова статистика, за да може да се види, да видим и няма какво случва. Потреблението на домакинствата със сигурност там не може да имаме спадове. Сега едва ли някой от нас драстично е намалил потреблението на стоки от първи необходимост. Да.
А проблема идва от хотелите и ресторантите, които са доста голям потребител на хранителни продукти. Туризма, ако не се лъжи, вижме, правите 7% от брутния вътрешен продукт. Да, близо 10. 10, говорим. Близо 10. Но вижте, това е основният проблем, че туризма е много важен сектор за икономиката, ключов, дори стратегически сектор. Той дърпа със себе си доста други сектори. Хранително-вкусовата промишленост е един от тези сектори, които са така важни за икономиката. Самия факт, че миналата година нямахме, този месец нямахме Великден, хората не празнуваха, не потребяваха, това удари доста шоково потреблението. Опитах се да намеря по-точна статистика, но между 300 и половин милиард лева домакинствата хачат за Великден. Това тази година не се осъществи поради ред причини. Затварянето на хотелите и ресторантите доведе до допълнителен шок в потреблението. Тоест виждате как ние сами си създаваме проблеми. Добре. Правителството, премиера най-вече, много често говори за автомобилната индустрия, която изключително важни за нас, тук за нашата икономика. Много разчитаме на това на Запад да заработят, да започнат да произвеждат, да продават съответно, за да може нашите заводи, които работят за тях, да имат поръчки. Толкова ли сме зависими, толкова ли сме нараснали, толкова ли сме станали важни в автомобилната индустрия, че да... Тоест, нашата икономика до такава степен ли е запълнена като обем от производство за автомобилния сектор? Ами ние, между другото, последните години някак си наусетно се превърнахме в доста сериозен играч на този пазар. Макар да не сгубяваме цялостно кола при нас. То не е необходимо да сгубяваме толкова. Ти, ако правиш интегрални части за някои от автомобилите, дали сгубяваш целия, не е чак от такова значение. Все пак ти трябва да имаш някакво предимство спрямо другите държави, за да можеш да го постигнеш нещо. Минуто не спомням, че огромен спор имаше там покрай завода за Volkswagen. Това да се превърна в тема, даже на спор между правителство, между премиер и президент и още опозиция. Ами, този завод, между другото, се превърна в някаква абсурдна фикс идея, която аз дори като финансист и икономист съм доволен, че това не се случи, защото ние трябваше да дотираме мултимилиардна компания като Volkswagen. Вие видяхте, нали, сте обърнали внимание. Да, Турция даде феноменални условия, които ние не само не трябва, но и просто не биваше да се бориме. Просто нямаше смисъл от цялото това нещо. Но да се върна за автомобилния сектор за България. Ние произвеждаме доста части за доста от ключови, големите брандове в Европа. Със сигурност спада в потреблението ще доведе до спади в износа, което в последствие ще доведе и спада в брутния вътрешен продукт. Както казах, потреблението в момента както е намачкано, естествено, че ще има сериозни спадове в самия автомобилен сектор. Това е неизбежен процес. Ние го виждаме при всяка рецесия. Въпросът тук е кога ще се възстанови потреблението. Това за мен е основният проблем и за това трябва всяка една икономическа политика, която се води в момента, да бъде фокусирана върху това нещо. Ще поговорим сега за икономическата политика и за възможностите, които държавата може да даде, на шансовете, които може да даде пред икономиката. Но само още един въпрос. Виждаме ли вече реално, усещаме ли реално на поджоба си в домакинствата ефекта от срива на икономиката у нас и в световен мащаб? Или те първа ни предстои? Т.е. това, което в момента усещаме, далеч не е това, което реално ще усетим в поджоба си. Ами вижте, реално ситуацията, още ние сме в началото на самата криза. Всяка една криза в началото не се усеща. Имаме към момента близо 180 хиляди, трябваше да имаме близо 180 хиляди безработни. Нови безработни говоря, които благодарение на тази мярка 60-40, която след първата си форма, която беше абсолютно безмислена, и тук трябва да поздравим управляващите, че се пак бързо я ремонтираха, така да се каже, за да стане ефективна и за да може да привлече интереса на бизнеса. Благодарение на нея новите безработни са едва 90 хиляди. Но тук има други три много важни компонента. Първият е, че към момента имаме над 150 хиляди хора, които са в болнични. Ние не знаем какво ще стане с тези хора, когато се върнат реално на работа. Дали ще бъдат уволнени.
И тук трябва да си признаем, че тия 150 000 нови хора, които са в болнични, огромната част от тях не са болни, а са освободени от своите работодатели, намери се начин да си вземат болнични, да може да източват, да взимат... Ще го кажа, да, няма нужда да се лъжим, защото водихме спорове преди няколко месеца, когато нямаше коронавирус за болничните и не знам защо, нали, се опитваме да си заравяме турбата в пясъка. Много хора си взимат болнични, не само по ден, по два, когато им трябва да си прекопаят градинката, а сега в тази ситуация освобождават си, намират си начин, казват на своите служители, намерете си отличните лекари направления, отидете да ви издадат болничен и тоя месец да се водите болнични, за да не ви плащам аз заплатата, държавата да ви точно така. И това, което става, ние не знаем къде завърнат тези хора, дали бизнесите, които ще може да им поеме заплатите, няма са фалирали, ще трябва да ги уволни, да ги съкрати. Точно така. Другия проблем е, че има и доста хора, които са пуснати в неплатен отпуск. Това е много важно. Тоест ние... не ги водим безработни. Да, но реално те са, защото те няма какво да работят. Така че ние нямаме реална представа към момента за числата колко е реалната безработица. Но със сигурност е доста по-висока от тази, която в момента наблюдаваме, чисто като числа. Добре, тук трябва да направим едно прекъсване за реклами, уважаеми зрители, така че вижте рекламите по канал 3, след което се връщаме в студиото на Имате думата, за продължим разговора за реални неща от ежедневието, което касаят всеки един от нас, свързани с доходи, икономиката на страната, пък и ако щете икономиката на Европа и на света, така че веднага след рекламите. Здравейте отново, уважаеми зрители. Ето ни отново в студиото на Имате думата с моя гост, икономистът Никола Филипов. Си говорим за това как изглежда икономиката българската, европейската, световната, как изглеждаше. Опитваме се да сравняваме с периода преди да се появи вирус. Това е първия, между другото, вирус, първия грип, който се появява в света, който причинява толкова сериозна икономическа вреда. Преди рекламите си говорихме за туризма, колко е важен. Говорихме за това, че стратегически сектор, покрай него още много други браншове се препитават, издържат или огромна част от своето годишен доход трупат именно през туризма. Говорим си и за мерките на държавата. Какво прави държавата за бизнеса? Нито една държава по света не беше готова за това. Насякъде се пишеха, преписваха, прекопираха, преправяха мерките, защото хвана ни по бели гащи, така да се каже, тая ситуация. Никой не беше готов за такова нещо. Как обаче, какво държавата може да направи по отношение на този важен сектор, за който говорим, туризма? Ето, говорим сега за безработица, говорим за мярката 60 на 40, говорим за освобождаване от такси, найми и така нататък за периода на извънредното положение и на налагането на мерките. Предложения много. Вие с още някои ваши колеги от консерватор предложихте 20 мерки за справяне и за подпомагане на бизнеса в условията на този коронавирус. Какво обаче държавата може да направи за туризма? Сега видяхме едно предложение на ВМРО, държавата да дава по 100 лева на българите, ваучери да ходят на българското Черноморие, което предизвика вълна от коментари в едната и в другата посока. Има ли нещо, с което държавата да помогне? Виждаме, че опитват се в сектор земеделие, в сектор в хранително-вкушовата промишленост, в производството. В туризма какво може да направи държавата? Как да се намеси, като е прекрасна снимка, но е това, ако не се лъжи, е Слънчев бряг, но тук няма нито една държавна сграда, или ако има, сигурно са 2-3 на полицията, на общината и на... Нищо друго не е държавно. Как държавата може да помогне на всички тези частници в сферата на туризма? Защото много са исканията, разбира се, от всякъде. Но... Ето в момента не знам кой не иска да му се дава, това е ясно. Вижте, аз съм човек с доста десни икономически мислени, както политически, така и икономически. Всяко едно вмешателство на държавата се дава повече проблеми, отколкото е била ситуацията преди това. Изкривяват се пазара, самите устои на пазара и се създават редица дисбаланси. В момента, особено като говорим за този туристическия сектор, вашите зрители трябва да знаят, че държавата има изключително малко инструменти, с които да влияе върху този сектор. Той е на 99% частен. По какъв начин едно министерство може да влияе върху активи, които те изобщо не са негови. Това е абсурдно. Всякакви такива идеи за наливания на пари под формата на ваучери, те водят до задлъжняване. Тези пари откъде ще дойдат? Нещо от нас на накоплатците. Тоест и това не е решение.
Още повече да не говорим. Аз ако съм научил да отида в Сент-Тропе, как ще отида в Ахтопол? Няма как да стане. Независимо какви ваучери ми дават. По-скоро не отидете никъде. Да, вероятно, да. Ако не можете, отидете в Сент-Тропе. Да. И ще отидете в българското Сент-Тропе, в Лозенец. Добре, тема на друг разговор изцяло, но идеята ми е друга. Не може. Държавата не бива да се меси в тези процеси и по тези причини очакванията към държавата, специфично за този сектор, са много големи. И те са нереалистични. Държавата наистина няма какво толкова да направи. Това е едно министерство, което то като функция е като пиар агенция. То организира някакви абсурдни такива събития, на които се събитите си говорят. Пишат някакви стратегии, които никой не дори не изпълнява. Истина, че останем спрежда, че министър Ангелко има желание да помага. В смисъл, събира ги, всеки път кажете има. Какво да направим, с какво да ви помогнем, с как да сме полезни държавата на вас. Със сигурност желание има, но те няма необходимия инструментариум, с който да постигне някакви реални резултати. Най-важното нещо и най-ефтиното за данъкоплатците, най-важната мярка е, сега, и това извънредно положение да бъде разхлабено, възможно най-скоро. Защото много е важно за България да направи туристически сезон. И то дълъг и хубав сезон. Дано, не съм лекар, не искам изобщо да влизам в тази материя, за разлика от много други хора, които останаха за много време вирусолози и епидемиолози. Аз отказвам да влизам в такива разговори изцяло. Ако ситуацията е така, че го позволява това нещо, трябва тези мерки да бъдат просто разпуснати и да могат хората да почнат да пътуват, да потребяват, бизнесът да работи. Добре, в туризма, т.е. мерката 60-40 единственото нещо, което може да помогне там ли? Вижте, тя може, но... И не ли, достатъчно ли всъщност тази мярка? Достатъчно ли? Ами... Защото много общини, аз съм бил свидетел и във врат само при няколко дни да седя на общински съвет, но много общини сега, особено и опозицията, се втурва да надпреварват се кой с какво да предложи повече за помощ и освобождаване вече от всякакви такси, нали, такса смет, такса сгради, такса данък на недвижимо имущество и така да. Освобождаваме от всичко, но това хубаво е до някаква, в известна степен да се освобождава бизнеса от регулации, от данъчен натиск. Това е прекрасно, но ако това е постоянна политика, ще бъде прекрасно. Но ако това е нещо временно, има ли какъв е шанса да има обратния ефект, да се стигне до там, че общини, министерства, агенции, така нататък, да не могат да изпълнят бюджета даже за заплати? Абсолютно. Значи, това е финният момент в политиката и най-трудно точно да правиш решения, които са... да взимаш управленски решения, които са сложни. Ето, съответно, тук сме справени в хипотеза, в която или да задлъжнееме, или да фалира бизнеса. Mm-hmm. Разбирате ли, просто такава е ситуацията. Много е хубаво, че тези мерки, които ги споменахте, те временно ще помогнат на бизнеса, но те не трябва да са пъклено други, защото тогава общините ще почнат да фалират и няма да могат да изпълняват основни функции, което и това не е опция. Не може да изчиства бокука, не може поддържа да поддържа пътища, не може да прави. Но вижте, важно е да се знае, че ние се намираме в безпрецедентна ситуация. Никога ние не сме били... Говоря дори само за България, за целия свят. Вие видяхте какво става в щатите на голямата икономика. Те там са доста по-зле дори от нас. Михаил Кръстев цитира, 8 трилиона долара са мерките, които правителствата по света... При нулев ефект. При нулев ефект. Харчат и така преразпределят наши пари. И без да имат никаква гаранция, че има някаква полза. Ами то до момента не се вижда никакъв ефект. Аз гледам по техните капиталови пазари. В принцип, когато Феда интервенира на паричните пазари, това винаги води до ръст в капиталовите пазари. Ние в момента това не го виждаме. Централните регулатори, централните банки, правителства и така нататък, сега всички искат от тях, нали, под някаква форма да помогнат. Обикновено в цивилна ситуация, в такава не военна ситуация, защото ние на практика почти в така да се намираме, но в нормална ситуация, в която няма извънредни мерки, няма извънредно положение и така нататък, тогава пък искаме обратно държавата да се въобще да не ни се мярка, да не ни се меше, да колкото може по-далече от нас, нали, по-малко регулации и така нататък. А къде е баланса? Защото да ги няма, става нещо, елате сега помогнете, централни банки, правителства печатат пари, които може да си го позволи, въобще страшна работа. Тук има ли много фин елемент. Така или иначе, ние си вървяхме към глобална икономическа рецесия. Миналата година за малко се разминахме. Тази година се вървеше в тази посока. Причината, поради която това се забави, интервенциите на централните банки и на правителствата с влиянието върху паричната маса и върху публичните разходи, тази криза да не се случи.
Тоест, начините по които едно правителство, една държава може да влияе върху бизнес цикъла, бяха в голяма степен изчерпани. Сега лихвите не могат да станат минус 1%. Mm-hmm. За разлика от петрол, който може да стане 40 долара за барел. Както видяхме, това не беше чувано и виждано до момента. Тоест, чисто инструментите, с които една държава може да влияе върху тези процеси, те са изчерпани в голяма степен. Освен да харчиме още безсметни пари, друго не може да се направи, но ние сами виждаме, че това не води, че не води до нищо. Над 30 милиона безработни за месец в щатите. Това е нещо нечувано. Искам, понеже остава няколко минути до края, искам да се върнем върху Европа и еврозоната, понеже съчетаването на тия всички мерки и така нататък, справянето с кризата, дойде на фона на това, дойде в онзи ден едно пресъобщение, което после каза, че всъщност не е точно така, за това, че България ще подава документи за кандидатстване в ERM2, така наречената чакалня. Можем ли да хвърлим един бърз поглед и да видим сега, ето в условията на това, което се случва, къде се справят по-добре в страните, които са в еврозоната или останалите страни от Европа, които не са в еврозоната, къде в момента са цифрите показват нещо по-положително? Ами това е... За да сравним сега, да. Трябва ли да ходим, не трябва ли да ходим, защото той спор очевидно се оказа гигантски. Темата с ходенето и не ходенето е изключително дълга и едва ли имаме време да дискутираме. Това не е отговор, да и не отговор. Mm-hmm. Той има много нюанси, които просто няма как в момента да ги обхванем всичките. Вчера излезнаха данните за Европа. Тези държавите, еврозоната е с по-голям спад от другите държави. Но това е именно заради това, което казах. Огромните разходи, които са финансирани в голяма степен с евтини пари от правителствата и тази висока задлъжнялост. Фактът, че държавите, които се намират в еврозоната, имат по-високи нива на дълг към брутен вътрешен продукт, което един дълг никога не е. Обаче от кой да очакваме по-бързо възстановяване икономическо? От страните в еврозоната или от страните извън еврозоната? Със сигурност от държавите, които са извън еврозоната, но пак няма общо с самия паричен режим. Много по-сложна е темата. Примерно в Италия, те от 2 месеца фабриките не са работили. Тоест ние... Това ще отнеме доста месеци да се възстанови това производство. Да не говорим, че когато се възстанови производството, трябва да се възстанови и потреблението. Тоест, ние виждаме от големите икономики в Европа в каква ситуация са. Така че спада идва основно там. Добре, ние като страна, която до голяма степен сме зависими именно от големите икономики в Европа, огромна част от това, което произвеждаме ние, отива там и сме зависими. С какво можем да сме полезни, защото и за нас е добре, ако те бързо се възстановят и това добре е дошло и за нас. Ние с какво и можем ли с нещо да бъдем полезни? Стана ясно, че премиера каза, че се включим в тая среща на върха на Европа, в която се обсъжда. Ще се направи някакъв фонд, който да подпомага. Ние с какво можем да сме полезни? Как можем да бъдем? Като просто ако си спазваме нашите си тук мерки и смисъл, ние държим себе си в стабилно състояние или можем да помогнем и с нещо на... Не виждам в България малка държава, няма с какво толкова да помогне, просто ни трябва да спазваме правилата и да сме лоялен партньор. А политически какво значи това с еврото? В смисъл влизането в еврозоната? Вижте, в такъв момент важен ли е политически сигнал? Вижте, в икономически аспект ние може да спориме колкото се пожелаваме на темата за еврото. Има доводи и цената. Аз лично мога да защитя по перфектен начин и двете тези. Но когато говорим чисто за геополитически и за политически аспект, там нямаме право на мнение. Там ние сме поели дори ангажимент за това нещо, още като сме се присъединили към Европейския съюз. Тоест, това е процес, който ние просто рано или късно трябва да го извървим. Ние отговаряме над 5 години вече, дори може би повече, да не искам да бъркам, на критерии на количествените параметри, критерии, които са завлизани в ERM2. Тоест, ние нямаме, ние това просто трябваше да го направим. Тук основният проблем е времето на това, което се случва. Дали най-добрият момент е точно в момента, когато влизаме в невиждана икономическа криза. Това е деликатният момент. Чуват се сега много слухове, че едва ли не, то не е само сега, да е много пъти се е чувало, но докато се наканим да влезем в еврозоната, еврозоната се разпадне. Има ли някакви факти, които да подкрепят и да подхранват такова становище? Не, на този етап не мисля, че има. Това са общи приказки. Две минути до края. Всяка криза сама по себе си е шанс. Включително и в икономически аспект. Нали? Ние винаги казваме, че най-фаталното нещо някой като фалира. Да, ама ето да вземем Доналд Тръмп, например, 3 или 4 пъти вече е фалирал, нали? Тръгва от нулата. В което няма нищо лошо, само искам да кажа. Това искам да кажа, че всъщност не е най-фаталното нещо, което може да се случи. Да.
Какъв може да бъде, има ли някакъв шанс за нас като, като национална икономика, тази криза и това, че всъщност кризата не е само при нас, а настъпва навсякъде? Това може ли да бъде някакво малко събиране на разтворената ножица на, на неравенство? Може ли да е някакъв шанс в някакво отношение за нас? Със сигурност. Може всяка една криза преразпределя неефективно предлаганите активи от тези хора, които не са могли да ги правят ефективно, към тези, които могат ефективно. Това в дългосрочен аспект винаги генерира икономически растеж. Така че в този аспект това е плюс. Работна ръка, ето сега много хора се върнаха, защото си загубиха работата в Европа. Да, да. Работиха, върнаха се, но какво ще стане тук? Ще имат ли какво да правят тук? Ще можем ли да ги задържим? Ами вижте, ние имахме недостиг на работна ръка. И всъщност покачването на средната работна заплата се дължеше на това, че няма работници, а не на това, че работите произвеждат повече. Ами това е много хубаво кейс стади, което ще го видим точно сега при обръщането на бизнес цикъла. Но самият факт, че в момента, че в България не бяха затворени производства, това е много важно да се каже отново. България не бяха затворени производства, а в Италия реално не се работи от над 2 месеца. Ето това ни дава една много хубава възможност, по която самия български бизнес не само да излезе по-бързо от бизнес кризата, но да вземе нови пазари. Окей. Така с някаква позитивна нотка завършваме този разговор. Много благодаря на икономиста Никола Филипов за неговото участие. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Това беше всичко от нас за тази седмица. Останете с програмата на Канал 3, за да бъдете в час и да се информирате за всичко най-ново, което се случва по света и у нас. Аз ви оставям с програмата на Канал 3. Ще се видим отново следващата седмица.